Черешов туризъм се заражда сред земеделските производители в Кюстендилско. Инициативата е на бившия директор на Института по земеделие в Кюстендил, професор Димитър Домозетов. Повече за тази идея ще ни разкаже сега самият той. Включваме го на живо. Добро утро! Добро утро! Добро утро! Кажете ни сега, как се роди тази идея общо взето, кога започва и кога могат да дойдат хората? Хората могат да дойдат когато искат. От днеска нататък до края на месеца вероятно ще има по нещо череши. Те се понапукаха, но забране ще има. Професор Домозетов, откъде дойде тази идея за черешов туризъм? Какво представлява този някога, черешов туризъм? 76-та година бех участъков агроном в село Гроздево, Варненско, близо до морето. Там идваха летуващи да си берат праскови. В този сезон сега зреят прасковите. И това го правехме и там. Оттам сети се, че можем и ние да го направим и тук, в Кюстендил. Софиянци, например, от другите градове, хора, които са заети през седмицата, събота и неделя могат да дойдат да берат, а други, които са отпускари също. Това е една добра идея да се реализира част от продукцията, която тази година, знаете, че пострада сериозно. Каква точно е идеята? Аз мога ли да дойда? Трябва ли да си платя някакъв вход и да си набера колкото искам череши? Безплатно ли ще си ги бера тези череши? Трябва ли да плащам за тях? Безплатно няма никъде. Всеки обед се заплаща. Какво? Ние там практикувахме така. 10 лева да си набере колкото си иска човек за възрастен и 5 лева за дете. А тези, които ги набере, да кажем, в чанта, в друго, премерват се, плаща ги там, как се договорят с стопанина, но това са цени, които се договарят допълнително. А всеки, който дойде, трябва да установи най-напред контакт с някой земеделски производител. Да се договори с него, да дойде и ще си набере толкова, колкото иска. Професор Домозетов, има ли вече подадени заявки за участие? При мен 4 души вече додаха. И какво ви казват? Какво им е интересно? Защото има някаква магия това да отидеш сам, да си откъснеш черешата от дървото. Ами това е Божията благословия. Да можеш да влезеш на съждението и сам да си откъснеш ония плод, който ти трябва, който ти най-харесва, който ще ти е най-вкусен и най-приятен. Важно е настроението и да прекараш приятно един ден след насъжденията. Предвиждате ли това да стане такава инициатива, която да се случва всяка година, за да може да се популяризира още повече и празника на черешата в Кюстендил и така, че този район да се популяризира като туристическа дестинация? Да. Точно това е идеята. Да може туроператорите да насочват те специално, да, като организират екскурзии, еднодневни екскурзии, да бъде включено и посещение на насъждения. Виждаме сега кадрите. Има стопани, аз съм говорил с тях, готови са и други. Аз имам 100 декара череши, мога да посрещна всеки. Професор Домозето, виждаме сега и кадрите на черешите, но кажете ни повече за кюстендилската череша. Знаем, че тя е много специфична, има специфичен вкус. Малко повече за нея. Вижте, това е формообразователният район на черешата. Още от време оно, тук черешата е била на почет, остава и правим празник на черешата ежегодно. Тази година ще е на 24 юни, в събота. Заповядайте на празника. Независимо от всичко, че годината е много тежка. Редко се случва. Такава година беше 76-та, на миналия век да вали постоянно. Тези дъждове са много неблагоприятни за развитието на черешата. Но ние сме формообразователния район на черешата и тук ще има винаги добри и качествени череши, защото температурната амплитуда, надморската височина около 600 метра се отразяват много положително на вкусовите качества на черешата. И
Професоре, като казвате вкусовите череша. Качества, може ли, има ли нещо, по което може да различим, че това са череши от Кюстендил? Това може да го направи малко специализиран човек. Обикновено по пазарите всичко пише, това са кюстендилски череши. Сега като тръгнеш, а те са, Бог знае откъде, но все пак се водят кюстендилски. Името и марката е запазена. Но трябва да знаем, че ние сме последния район на узряване. Тук черешата в България узрява малко по-рано. Тя тръгва от Петрич, минава през Бургаско и тогава идва насам. Ние късно берем черешите. Но такава е природата, такова е положението и така става. Ами освен на финала да ви пожелаем, професор Домозетов, много хора да дойдат в Кюстендил. Казахте, в събота е празникът на кюстендилската череша. Едно хубаво време, за да може тези насъждения с череши да бъдат пълни с хора, които лично да си откъснат този хубав плод. На вашите думи можем да кажем дай Бог само. Благодарим ви много, да, професоре. Така. Благодарим ви за това включване в нашия ефир. Наистина надяваме се и на все по-добра реколта да имаме с череши и да се популяризират те сред различните и защо не и сред чужденците.